Добре дошли в моя канал. Днес ще говорим за удивителните ползи от лимонената вода. Тази освежаваща напитка не само че е вкусна, но също така е богата на хранителни вещества, които могат значително да подобрят вашето здраве. Какви са ползите от пиенето на лимонена вода? Нека разберем. Богата на витамин С. Лимонената вода е отличен източник на витамин С, който укрепва имунната система и помага в борбата с инфекциите. Помага за храносмилането. Цитроновата киселина в лимоните може да подобри храносмилането, като насърчава производството на храносмилателни ензими. Подпомага хидратацията. Пиенето на лимонена вода помага да се поддържа хидратацията на организма, особено когато замества захарни напитки. Подкрепя отслабването. Лимонената вода може да ви накара да се чувствате по-сити заради съдържанието си на фибри, което може да помогне в контрола на теглото. Подобрява здравето на кожата. Антиоксидантите в лимонената вода могат да помогнат за намаляване на несъвършенствата по кожата и да насърчат здравия тен. Може да предотврати камъни в бъбреците. Цитратът в лимоновия сок може да помогне за предотвратяване на образуването на камъни в бъбреците, като се свързва с калция. Баланс на pH нивата. Въпреки че е кисела, лимонената вода има алкализиращ ефект върху организма, помагайки за балансиране на pH нивата. Подобрява настроението. Освежаващият вкус и аромат на лимона могат да повишат настроението и да намалят стреса. Увеличава нивата на енергия. Лимонената вода може да предостави естествена енергийна подкрепа, помагайки за намаляване на умората и повишаване на бдителността. Помага при детоксикация. Лимонената вода подпомага функцията на черния дроб и помага за извеждане на токсини от организма. Намалява възпалението. Противовъзпалителните свойства на лимоните могат да помогнат за намаляване на възпаленията в организма. Подобрява здравето на сърцето. Калият в лимоните може да помогне за регулиране на кръвното налягане и да подкрепи общото здраве на сърцето. Подкрепя имунната функция. Редовната консумация на лимонена вода може да укрепи имунната система благодарение на високото съдържание на витамин С. Помага за усвояването на желязо. Витамин С подобрява усвояването на желязо от растителни храни, намалявайки риска от анемия. Може да помогне за предотвратяване на рак. Някои проучвания предполагат, че антиоксидантите в лимоните могат да имат противоракови свойства. Подобрява дъха. Лимонената вода може да помогне за освежаване на дъха и борба с лошите миризми благодарение на антибактериалните си свойства. Насърчава здравословната коса. Витамините и минералите в лимонената вода могат да допринесат за по-здравословна коса, подобрявайки здравето на скалпа. Регулира нивата на кръвната захар. Лимоновият сок е показал, че помага за понижаване нивата на кръвната захар, което може да бъде полезно за диабетици. Подпомага здравето на ставите. Противовъзпалителните свойства на лимоните могат да помогнат за намаляване на болката и сковаността в ставите. Подобрява усвояването на хранителни вещества. Пиенето на лимонена вода с храната може да подобри усвояването на хранителните вещества от храната. Благодаря ви, че гледахте. Ако това видео ви е харесало, моля, не забравяйте да се абонирате за канала ни и да харесате това видео. Така ще бъдете уведомени веднага, когато качим ново съдържание. Ще се радвам да чуя вашите мисли в коментарите, вашето мнение е много важно за мен. До следващото видео. Всичко най-добро!